Стой там! Стой там сега! Събрани! Близко един до друг! Не ги пресирай там! Тука, компакт! Алло, премествай по-бързо! Тупка не остава! Ване! Е, това имах предвид, като ти го казах! Не си концентриран! Нямаме реакция! Стой там, Крис, да мога да пресичаш! Стой там! Пазия, добре! Аз, бързо подавам, бързо! Сега от тази твоята позиция, глумътва! Айде! Напред! Емиле, напред! Емиле, затваря го! Браво, Крис! Аз! Напред! Браво! Тръгвай! Алекс, навътре! Али, Иване! Крис! Сам си! Сам! Ане, виждаш ли го и сото? Той Коралов свят се вижда от самолет! Тръпи тялото и верно го видиш! Давай! Пак те върти! Валео, пак те върти така! Влез навътре тоя път, бе! Влез навътре в пенала, бе! Ваш той между двамата! Давай, Иван! Давай! Браво, Бади! Ари, стъпвай, Косио! Топката гледай! Подредба! Атакуваме топката! По-смело, Косио! Ама добре, гледа, ти му е рита, добай му я! Добай му я! Бързо играй! Смело! Бенте надбягва! Браво, Бабов, няма нищо! Бабов и Крис Иванов! По-близко до Иван! Валио, има вариант да искаш пенала, Валио! Не го забравяй това! Влез в пенал един път, бе, момче! Пазия! Пазия, Сашо! Добре, дай! Пас! Набутвай! Павов назад! Право, обърни! Тръгвай, виши! Сам той град, Крис! Не ти грабя! По-бързо, по-агресивно, бе, човек! Спокойно! Спокойно, град! Спокойно, пас! Крис, тъпи на тъча, Иванов! Иванов! Направата ли централна жителна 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 жителна
Gine! I vratar, i vratar. Neka, gine! Kosio, iskaš je ti, gine bi je ustavan od Ilka. Are, neusporedno me, čovek. Vanov, tam treba da si ti. Daj, Kris, daj, Kris! Trvih, dajmo! Spri na putaz, dok ima putinika, putaj, bjagaj! Putaj, bjagaj, putaj, bjagaj, putaj, bjagaj! Putaj, bjagaj, putaj, bjagaj, Сапирай! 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 Среща! Среща! Води! Играй бързо! Свърши! Затвори гъми! Срещай! Ай, смърти ме, Кинев! Тръгвай! Аз! Да, аре, дай го я! Дай го на Криска, сигурен пас! Дай тук, дай тук! Играй, дай му! Човек, само мой ритми, ето го! Само е така, напред, леко я лъсни! Той тръгва, той беше на скорост! Този свят, ако не се виждате, значи не знам какво трябва да се направи друг. Петре, скъсявай, не бой се, бе, момче! Чурчина, Крис, чурчина, Крис, Крис, Голов! Буди, бягай се! Давай, давай, давай! Играй бързо! Напред! Наляво, Ради, наляво! Добре! Запазя! Запазя! Настрани играй! Настрани! Браво! Дай газ, дай газ! Много далече стоим от противника! Много далече! Браво, Ради! Много сме далече! Браво, Крис! Пас! Пас! Браво, бързо играй! Браво, Крис! Напред тире вътре, Боби! Напред тире вътре! Слади да голиш! Намери си една позиция тук и само седнеш! Спокойно, спокойно! Спокойно, един пас, втори, трети, спокойствие! Обрени, стой там! Близко събери сега! Напред ти навътре, фигриш на Марти, не я давай, не я давай! Ари, ари, не го то, човек! С Марти, бе, с Марти, бе! Браво, браво, Иванов, браво! Това оранжево играй, давай! Идва! Идва, Ванка! Сам си, Иване! Въртия, въртия! Бързо! Пас! Пак я търси, пак я търси! Не изпадай от игра! Средата! Не ми се изключвай! Противника! Иванов напред, Иванов! Налията на защитата, налията на защитата! Пас! Защо бе, човек? Имаш Иван! Иван имаш! Дай му я! Иван! Браво, Ради! Браво, Ради! Браво, Радче! Браво, Радче! Бане! Дълбочина, Ради, дълбочина! Тука е пасло, бе! Браво, Радче! Мартин, напреди ми още един диагонал към Павлов, че излизаш след малко. Давай да го видим, още един, айде! Играй бързо! Излез, излез! Такъс! Скъсявай! Добре, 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 заставай, заставай! Браво, Ради! Браво, браво, заставай! Крис, чакай паса, Крис! Оп, дай Крис, дай Крис! Не там! Побор, побор! Валио! И пас, и пас, Иван! Здравка, Рагове! Играй! Играй! Авантаж играй! Браво, Джелебов! Стърлинг, става! Марти, ела! Ела, ела, ела! Браво, браво!
Бутай сега пресичай, Иванов, пресичай! Напред ти на дясно, елате тука, елате, елате, тука, тука, елате! Тръгвай, бе, обърни се, бе, човек! Задръж, човек, бързо играй! Пас, пас! Куру, говорете си! Давайте си някакви напъствия, комуникирай! Ние мълчиме! Вади, вади, вади! Валя, влез навътре моментално! Смяна! Иване! Идвай малко да почини! Давай! По-бързо! Чакай смяната, Томи! Без малко да починиш и след 10 минути, тази мимо 10 минути, последните там 10 минути да те видя. Фирно, парай, фирно, парай! Вземи си въздух, малко по-бързи и яко. Иване, си да направи тройка! Крис и Роков и Томи! Много напред! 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 Томи, напред! Дай сега! Тръгай, Роков!
Стой! Да! Аре, бързо със! Оемия! Бас! Имаш! Аре, дай ют! Тройка става на централни! Челево! Ширина с Стърлинг, Иван да прави тройка с вас! Иване, земя! Земя между двамата централни, земя! Иване, първия пас! Иван! Не, не, не! Стърлинг, изпълнявай ти! Иван, мушкай се между двамата централни! Давай, давай, давай! Бързо се! Чрез Иван, чрез Иван! Томи напред! Не бързай да я подаваш! Не бързай! Не бързай! Валео, маркирай го, човек! И вътре! Вътре стой! Ама в момента на паса! Краска сиш! Сизи! Ай, лок! Ай, лок! Стърлинг! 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 Пак Стърлинг! Пак! Пак Стърлинг! Пак навътре, Валео! Кристиан, слез! Кристиан, слез! Сизи! Сизи! Стърлинг, аре бе! Аре бе, дай тук бе! Среща! Ааа! Нищо! Само бе! Добре, Валео! Пак! Давай! И това нещо, ама и легни направо пътеше на дойка, за да дойдеш тази зона тук, окей? Не там! Давай, давай! Бибо! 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 Петре, успокой се, бе, човече! О, не знай къде си, бе! Направо го напред! Браво! Там играй! Йокна го напред! Три, два е са, разбрали? Направи фото напред! Сам си! Излез на топката! Стоиме и гледаме! Гледаме! Пренасяй! Контрола на топката, Иван! Тройка. Браво, Иван! Той без това той трябваше да излезе. Това е нормално. Нормално, да. Измори се момчето. То се измори много. Да, да. Измори се. Калил! Това е. Юзик! Wing position. Слой си яко. Голямото ли? Близка, се бери. Не, сложи едно тъпело. Дай му отгоре нога! Дай му отгоре! Валю! Обърни се! Това са 2 метра. Идва! Попусти! Преценката! Дай пак земи се, земи се, земи се. Пас! Браво! Остър пас, бе! Валю! Та топка не може да стигне до него! Бързо! Пас, пас, пас назад! Чисто, Иване, трима си, чисто! Играй, дай му! Ама играй! Не, играй, топа спре! Играй! Разиграй, бе, Локов, разиграй, бе, не може само направи! Абе, не тук, бе, не тук, бе! Втори, трети, четвърти играш там! Ей, ей! Сашо! Няното ли се пита? Няното ли? Първо ступи, Кърлин, зад него ще го прехвърли! Зад него мини! Желевов, мини зад Кристиан Мок! Кърлин, към Желевов, бе! Назад! Назад, назад! Дай горе първа! Друг,
Динев, почи малко по-рано. Дай ми! Дай го тренираме това. Ти си без човека, той има човек. Трябва да го подсигуриш. Сашо! Пак му дай си ме. Обръщай, тръгвай! Иване, ма задръж тази топка, човек, получаваш я. Изчакай, изчакай, изчакай. Браво, бе! Да не те лъже! Иво, покрий зоната на Томи! Бързо, бързо, бързо! Браво, Томи зоната! Много към, към Кърлин, към Стърник. Браво, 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 браво! Учивай, Томи! Второто, второто 0 на 0. Държи ме за сега. Давай горе! Тръгвай бе, Сашо! Не я искай на крак бе, човек! Тръгни, за да стане атака! Боби, точно така. Гледайте си защитата. Човече, гледайте си линията. Ситуацията е за атака. Когато чуеш атака, се търгва напред. Сталик, назад. Не иска на крак. Назад, дай ми игра, назад. Браво, Ради. Браво, Ради. Точно така. Кой те чака да тръгнеш, ти си, ти стоиш. Иване, направи тройка. Как, как да направим атака? Крис, качвай, Томи, качвай! Не мога да направим. Добре, Ради. Добре. Газ, газ! Давай, давай, толкова подкрепя, подкрепя. Ах, Тиво. Сега назад и навътре много, назад и навътре много. Давай, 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 давай. Тиво, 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 Доков, в тази ситуация нямаш ли кой да пазиш. Отивай там. Отивай там, ти нямаш човек в зоната. Айде пак се подреди за разиграват. Айде подреди се бързо. Три широко. Доков, ала твори. Айде, Крис. Тук стъпи при нас, бе. Дай Пръджелев, айде. Пръджелев. Иване, стизай, стизай между двамата. Срещу топката той. Стизай, Ради, ти стизай. Томи напред, не назад. Томи напред, не назад. Стизай, стизай, стизай. Ето го, готови са, давай, давай! Майк, давай, бе! Моля, диагонал! Диагонал слизаме! Добре, нищо къде давай, спас! Браво, браво, браво! Тяго, браво! През вратар! Хайде, банка! Що се отказава, човек? Не я ритай! Бате Шами, това по принцип е фал за вас. Бате Шами! Извънка е пипнал, извънка. Фал за нас бе, вратар е пипнал отвънка. Имаше засада ли? А, той мога да е видял засада. Е, що ме е видял? Засада! Това се... През вас, бе, през вас, бе, спокойно, бе! Спокойно! Още през Джелел, ти се ради! Криза, вътре. Напред и наляво, давай, давай! Иванов назад, номер 10. Давай, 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 къде е номер 10? Номер 10, кой е? Криси наляво, Криси и ляво. Точно. Ти казвам номер 10. Крис, искам да го виждаш. Между вратата и него. Собствената ни врата. Сега изчакай да овладееме трайно топката, тогава дай ширина. Крис, чакай на фронта, да ще бързо да даваш. Доков и ти си избързал. Размина се утре. Бързо, по-близко до Джелев. По-близко. Да. Аз! Браво, Стърлинг! Добре! Дай, дай, Иване! Събери! Месте вътре! Месте вътре, Сашо! Слизай диагонал и назад! Сашо, слизай! Браво, бе! Иване, гледаш, бързо настрани, бързо! Бързо, бързо! Оранжево, оранжево, дай оранжево! Оранжево, фал долу и фал, бати шамо. Сега напред Иван. Стърлик, много голяма ширина. Петре! Не трябва да е толкова голяма. Петре! Петре! Петре!
напред! Локово, заедно, локово, влечвате, локово! Събирай! Поне да играете, бе. Какво? Кой ми е подавате? Бибо! Бибо, по-близко! Вие ги извеждате до такава степен! По-близко до Иван, Бибо! Напред! Иван! Край, не ми падай! Не ми падай, защото е два пъти по-малък от тебе! Бързо играй! Спасявай! Браво! Ще лъже! Аре, станте ви! Тръгвай! Тръгвай, Иване! Иване, преди подправя! Ей, Васко! Стърлинг, къде трябва да стъпиш, Стърлинг? Ориентири се спрямо Боби! Спрямо Боби! Иванов слизе, Иванов слизе! Дай ма на лок, дай ма на лок, гледай лок! Гледай лок, отличен си! Бери навътре, да не те лъже! Дай, Славове! Петре, защо легаш така, бе, човек? Вместо да отидеш, ти му изравни скоростта! И ти с тяло само да го блокираш! Авантаж! Ай,